този остров сред студа и вятъра, който го пронизва от всички страни. Моля, видео. Остров Свети Кирик и Юлита е разположен на 250 метра северо-западно от Созопол. Площта му е 82 декара и 589 метра. През 1925 година на острова започва строителството на рибарско училище. По силата на Ньойския договор, България няма право на военно-морско училище и затова кадрите от Варна се местят в Созопол, за да бъдат обучавани за рибари. На острова са изградени 38 масивни сгради с обща площ 10 269 квадратни метра, три подземни склада и хидротехнически съоръжения, използвани от Министерството на отбраната до 2005 година. През 1965 година островът е обявен за паметник на културата и е включен в границите на резерват Созопол. Пръв френският консул Дегран прави сондажни разкопки през 1904 година. Освен за многобройните фрагменти от керамични съдове, теракоти и монети, част от които се намират в Лувъра, в публикацията за проучванията на острова са описани каменна платформа, водохранилище и стълба с площадка, както и многократно използвани каменни гробове. За случайни находки, намерени на острова, споменава и професор Богдан Филов. По повод изграждането на рибарското училище, през 1924 година археологът Васил Миков разкопава определеното за строежа петно. Разкрити са основи от сгради, гробове, фрагменти от предримска, късноантична и средновековна керамика, бронзови монети. Карел Шкорпил съобщава през 1931 година за намерени на острова барабан от юнийска колона и глинен тръбопровод. При строеж на склад през 1953 година Тодор Герасимов открива местна и вносна керамика, както и главичка на младеж от мрамор, датирана в края на 6 век преди Христа. През 2009 година археолози от Националния археологически институт с музей при БАН откриха архаичен храм и раннохристиянска базилика. Резултатите от археологическите проучвания показват, че територията на остров Свети Кирик е била използвана като сакрално място от края на 7-ми, началото на 6-ти век, преди Христа, до края на 19-ти век. Добре. Тека да признаем, че когато миналата година започнаха разкопките, много хора мислеха, че там нищо няма да се намери, поради това, че острова с малка площ
Има твърде много новоизградени съоръжения от войните, които го използваха като военно-морска база близо 50 години. И въпреки всичко, резултатите като че ли надминаха и най-смелите очаквания. Разкажете за тях. Как се започна и какво стана? Трябва да призная, че аз също не бях оптимист, когато започнахме, и точно водено от тези представи, при толкова застроена площ, дали ще се открие нещо. Но изненадите следваха една след друга. Всъщност ние започнахме проучването на източната част на острова, където очаквахме да намерим останките от сградата, част от която е разкрил Васил Миков. И тук очакванията ни бяха надминати. Ние открихме раннохристиянска базилика, построена в края на 4-ти, началото на 5-ти век след Христа, която е с огромни размери, 22 на 13 метра. Това е наистина голям храм, който е едноапсиден. И много скоро към основното здание, основната сграда, е пристроен баптистерий за нуждите на... Кръщелница. Кръщелня, да. На обикновен български език на нашите зрители. Запазена е много добре писцината, т.е. басейна за кръщение. Също към тази пристройка има апсида, пред която е поставена касета, която най-вероятно е била използвана за крипта, но за съжаление ние открихме разбита. Също така, за съжаление, ограбена и разбита, намерихме пред централната апсида, пред олтара на базиликата, двукасетъчен реликвари, изграден от тухли с хоросан. Едната касета е по-голяма, другата по-малка, което ни изкушава да мислим за посвещение наистина още на този първи храм на Свети Кирик и Юлита. Тоест, това е първият знак, ако казвате 4 век, да обясним на нашите зрители, че християнството е обявено за официална религия, което означава, че могат да си строят храмове вече свободно, а не да се ютят по катакомби, пещери и други подобни природни и човешки съоръжения. Това е първият храм, може би, на Созопол, вече на християнския Созопол. Може да се предположи, че това е, ако не първи, един от първите изобщо раннохристиянски храмове по Черноморското крайбрежие, по което ранното християнство наистина прониква много рано. Има запазени сведения за епископа на Диултум и Аполония, още е Аполония във втори век, Авал Попли Юли, това е от втори век. Също така са запазени сведения за други епископи, между които бих искала да спомена Атанасий, който е бил от най-ревностните обвинители на арианството на събора в... 325 година или по-късно. Атанасий мисля, че Атанасий беше 431. 431. Освен това са споменати и... Да, Петър беше първи епископ от вече християнската епоха. Много други епископи вече на самостоятелната Созополска епископия са известни по писмени извори, така че това място, това средище наистина е един християнски център. А в касетите, да, щом е двукасетъчна, значи са били мощите на Свети Кирик и на Света Юлит. Възможно е да е било така. Ама ги няма. Впрочем, Васил Миков споменава за намерен капак на реликвари при строежа на училището, чието размери, да не... повтарям тук, да не затормозвам, с размери, но съвпадат с голямата ниша, т.е. от голямата касета. А добре, това е християнската епоха, в предхристиянската епоха. Просто за да вървим... Изхождам от сведението на Страбон, който казва, че Аполония, този най-стар град, не само по Черноморието, но и в цяла България, е възникнала върху един остров. Кой остров? Историците спорят все още. Свети Иван, Свети Кирик или... самия полуостров Созопол, който е бил тогава остров, най-вероятно. Сега вече знаем, че остров Свети Кирик и полуостров Скамни са били заедно през тази епоха. И тяхното местоположение, като един вдаден в морето полуостров, би могло да заблуди мореплавателите, че това е остров. Но първите заселници, заели това място, няма да разделям Свети Кирик и Скамни, са стъпили и на територията, която ние сега проучваме, освоили се, имаме данни дори за жилища през тази епоха и можем вече смело да кажем, че приетата за основаването на Аполония дата 610 година е както за българ.